След пет. Топлинка през зимата. Хей, здравейте! Отново е понеделник и отново е малко след пет. Започва едноименното предаване. Аз съм Тишо. Драго ми е, че сме заедно. Надявам се, че сте се настанили удобно и сте готови вече не само да гледате, но и да звъните, ако ви е интересно. Телефона за връзка в студиото е 02-988-0565 и най-вероятно ще го използвате, когато разберете кои са гостите. Те ще бъдат двама този път и много си приличат. А специално включване ще имаме по телефона с Йордан Георгиев, Данчо Стълбицата, легендарен диджей, легендарен радиоводещ. Това малко по-късно в предаването, за да подгреем малко дискотечен ритъм. Наскоро записахме заедно съвместен сингъл с Данчо Стълбицата. Да го видим и разговорът започва в студиото. След пет. Топлинка през зимата. Дами и господа, новът от България. Диджей Тишо, Лилимар и Любен Ден. Чувствам любовта.
След пет. Топлинка през зимата. След пет. Топлинка през зимата. Някой искате... Хей, днес е 16 януари, след 5 и предаването е след 5 и гостите са вече в студиото. Бързам да ви ги представя. Дами и господа, на гости са ми братя Аргирови. Добре дошли! Здравейте и добре дошли. Здравейте. Кажете обикновено в понеделник по това време какво правите? Когато не сте ангажирани с пътувания по турнета или не сте в студио, да кажем. Различно. Не мога да кажа точно. Някой път имаме срещи, някой път се случва и да имаме и... С две думи, работите до по-късно. Не сте от хората, които гледате срещи всичко до към 4 да приключи, към 5 вече да се отпускате за вечерната почивка. До 5-6 поне работим. Разбирам. Еми той сега горе-долу е някаква работа, защото все пак ангажирано вие. Не можете да правите каквото искате. Трябва тук да разкажем за новия албум, за новата книга. След малко ще чуем и Данчо Георгиев. И като казах новия албум и новата книга... Много се радвам, че стана така, че успяхте да издадете албум. Много се радвам, че с Данчо Георгиев, който за мен е един специален човек, успяхте да направите и книгата. Но как станаха нещата? Тоест специално с книгата, откъде се роди идеята и как успяхте да направите това нещо, което е, според мен е супер хубаво. Книгата, въобще идеята за създаване на книга за живота на брат Аргиров е изцяло на Йордан Георгиев. При едно прибиране на Светослав от Норвегия се видяхме. Дълги години се бяхме виждали тримата в столично заведение. И Данчо каза, момчета, искате да направим една книга за вашия живот. Пак си припомнихме това, което сме преживяли заедно, многото концерти, участие с него. Имаше доста интересни случки. Данчо вика, да, направим една книга, аз ще напиша. Ние приехме възторжено идеята и Така, много важно е, че намерихме издатели, SoftPress, които са изключителни професионалисти. Ние станахме и приятели с тях, така че имахме късмет с хората, с екипа, които реализираха нашата книга. Вие имахте късмет и публиката, и вашите почитатели, защото могат сега да прочитат много интересни и любопитни неща от всички тези пътувания през годините. А иначе как стана самата... история, как му я разказахте, диктувахте ли, той сам ли си спомняше някакви неща, пък ги звънеше само да пита, бе, така ли беше точно или не беше съвсем сега? Той идваше в къщи, примерно, и определихме период от нашия живот. Казва, днеска ще пишем за детството ви, примерно. Да. Идваше в къщи, ние му разказахме, той си водеше записки, след това носеше ни това, което е написал. Ние го четяхме и ако всичко е наред, ако го одобрим, продължаваме нататък. И така. Събрахме се 10-12 пъти и книгата беше готова. Страхотно. Браво, след като се... Аз нося и книгата, и диск. Значи ще измислим как да ги видим след малко. Разбира се. Технологично трябва да ми кажете какво да. Да. Може би като се чуеме с Данчо, ще имаме тази възможност да ги внесем в студиото. А има, предполагам, и доста снимки в книгата, защото аз като знам книгата, която той издаде за българските диджеи, за българското диджейство, което беше страшно добре илюстрирана, предполагам, че и много снимки има. Имате ли си архив? Как стана така, че да ги съберете? Имаме архив, който предоставихме на нашите издатели. Данчо редактира абсолютно всички снимки, описахме ги. Наистина има много богат снимков материал. Това е страхотно. Другото интересно, което имам в книгата, е мнението за наши колеги, за нас, което също ще бъде интересно за самите читатели. Разбира се. Много е важно да... Там са един от най-големите български изпълнители, така че
Интересно ще бъде да си прочете какво те мислят за нас. И кои са по-точно тези хора. Да. Е, колко много кукички пуснахме за нашите зрители. Добре, аз днес си позволих така да се поровя и да прочета някои неща. И разбрах, че сте били в началото до Едвега. Този период има ли го в книгата? Крио Вега, да. А, значи в Фейсбук, нея в Уикипедия има лека грешка, там пише, че е дует. Седно, имало е такава формация Вега. Тя била за кратко само. Да. Само една година. Бяхме трио с нашия голям приятел, който по-късно беше и ръководител на нашия оркестър, Николай Вътов. Много добър музикант, саксофонист, пианист. С който всъщност живеехме заедно в една квартира, когато бяхме студенти. И така заедно тръгнахме. След това обаче така се стекаха обстоятелствата, че продължихме само двамата, но не прекъснахме връзката си с Кольо Вътов и си останахме с него през всичките години на нашата кариера. Разбирам. И така трябва. Приятелството е най-важното. Трябва да бъде ценено и да бъде поддържано. Добре, ние може би ще се опитаме вече да набереме Данчо. Той ми е обещал, че ни гледа и е обещал, че ще вдигне веднага телефона и ще се включи. Но все пак ще изчакаме колегите да наберат телефони, да осъществим тази връзка. А през това време ние можем да си поговорим примерно за... Аз ще ви разкажа нещо, защото сега ми хрумна. Значи аз съм бил ученик, когато за първи път чух за вас. И когато излезе първи албум, имах една съученичка с много странното име Толя. Не знам откъде е, дали е от руския, макар че там би трябвало може би да е мъжко име, ако руско, все едно. Да. Така бяха преценени нейните родители. Значи я беше такъв страшен ваш почитател, не можете да си представите. Само за вас се говореше в междучасията, само събираше другите момичета, разказваше им. А ние момчетата тогава сега, нали, хеви метал беше модерно. Да, да. AC/DC, Iron Maiden и се надувахме сега. А, какви са тези братя герои? Да, да. Но после... Позната история. Общо, не само при вас е било така. Но после нещата си се завъртяха както си е нормално и вече си се наложихте, защото просто те започнаха да излизат буквално хит след хит. И може би вече имаме и връзка с Данчо. Ало, чуваме ли се? Удачно, чуваме се и аз ви гледам с намален звук, за да не стане микрофония. Много добре, страхотна технологична дисциплина. Аз съм много щастлив, че установихме връзка и те чуваме страхотно тук в студиото, така че ще стане диалог. Радвам се, поздрави на Чачо и Гечо, на Благовест. Здравей, Данчо. Здрасти, Данчо. Мерси. Ти може би чу, че ние започнахме леко полеко вече и споменахме за книгата. Те ми казаха набързо как са се случили нещата. От твоя гледна точка как беше? Трудно ли беше? Лесно ли беше? Въобще? Здравейте. Леко ще ги допълня. При първата ни среща, да. Ние не бяхме уточнили съвсем нещата. Тогава се разбра, че Светослав се връща. И наистина след една година той се прибра. Но аз използвах един... концерт, който братя Аргинови направиха в БГ Радио. Да. И в една от паузите вече окончателно се оговорихме и се разбрахме. И много приятно беше. Изключително не често в студиото, но изключително са дисциплинирани. Всички оговорки за сесии, които правихме по книгата, те бяха точно на време. Предварително се знаете какво ще се прави и много лесно се работи с тях. За около 3-4 месеца книгата успяхме да я довършим, след което, разбира се, ние бяхме основните снимки, които те притежаваха в един голям куфър физически. Точно така. Светослав изведнъж отиде до неговия апартамент и донесе един голям куфър и почнахме да отделяме снимки. Това е било море от снимки. Вие сте се заровили в снимки направо. Да. Това бяха, мога да кажа, че една трета от снимките, които после влязаха в книгата. Всичко друго беше дигитално. Роси Кирилова помогна с нейни снимки от архив. БГ Радио, които са и наши медийни партньори, също от награждаването на братята от годишната класация,
където те 2 години преди това бяха станали БГ вдъхновители. И аз имах мои лични снимки, които добавихме, и отделно двамата притежаваха снимки вече от личния им живот, което цялата тази картина се сгуби и всичко над 200 снимки влязоха в книгата. Еха, тя колко страници е тази книга? След като има 200 снимки. 400 страници. Браво, страхотно. Да, да, да. Тя вече е при нас в студиото книгата, защото беше извън студиото допреди малко, така че ще можем и да я показваме и на зрителите, макар че предполагам, че отдавна хората знаят за нея. Тя все пак има вече няколко месеца на пазара и предполагам, че се ползва с голям успех, защото първо, те са достатъчно популярни и второ, хората пък с голям интерес изкупиха тиражите на твоята книга за диджеите, т.е. знаят, че можеш да пишеш увлекателно. Така че книгата... Да, между другото, ти каза няколко, на 4 октомври беше премиерата на книгата в специалната зала на нашите издатели Top Press. Да. А първото ни телевизионна изява беше по БНТ при Жоро Любенов на 1 октомври. Аз ви гледах така, тогава, да. Да, да, така че... Ти горе-долу затваряш един кръг от телевизионни интервюта, една поредица, които доста станаха, може би над 10-15. Да. Да, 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 да. За книгата, за албума, нормално е да има една такава хубава кампания, за да може хората да знаят, че има тези продукти на пазара, защото в край на кажеш, мнозина са тези, които искат да си ги купят. Да отбележим и издателя на диска Рива Саунд, Румен Бончев. О, щеше да стане дума със сигурност за Румен, да. Да, и номер едно водача, лидера на абсолютно на цялата хубава компилация Брат Яргирови и приятели, страхотният сингъл, който вече мога да го нарека спокойно хит на есен 2022 и зима 2023 срещу вятъра с Тони Димитрова. Благодаря, благодаря. Вижте как много журналиста сбито... Журналиста си е журналист. Много сбито ми взе предаването от ръцете и всичко разказа. И ние сега тук ще се чудим за какво да си говорим. Има за какво. Данчо е изключителен професионалист и много увлекателно пише. Хората, които са си купили книгата, ми казаха, прочетахме на един дъх. Искам да се върна и на диска. Ето го и самия диск. Искам да отбележа, че книгата и диска имат общо взето горе сходна визия. Сходна визия. Това е направено умишлено. Издателят на диска е Рива Саунд. Много хубави парчета влезнаха вътре. Аз съм много доволен от селекцията, която всъщност направихме заедно с Румен Бончев и разбираше с Данчо Георгиев, който също помогна за реализацията като на диска. Като опитен радиоработник. Като опитен радиоработник. Той има много точно ухо и общо взето всички четиримата заедно определихме кои песни да влезнат в този диск. А той чува ли ни още? Данчо е на линия. Чува ли? Да, за да не те държим през цялото време на линия, защото знам колко е досадно така. Не, мисълта ми е просто с прилепен телефон до ухото. Това имах предвид. Не, че ние не сме досадна компания. Напротив, много интересна и любопитна компания сме. А и ти за нас си страхотна компания. Сети се бързо някаква история, която от книгата, разбира се, няма да разказва с цялата и с подробности, за да могат хората да си я прочитат на спокойствие, която много ти се е забила в съзнанието. Знаеш ли в момента Тишо какво се сещам? Слушам те. Ти си дал така живот на няколко хитове с твои диджей ремикси. Да. Веднага говоря за Ирина Флорин и Цвят Лилав, Гай, да. И така нататък. Можеш да си избереш със съгласието на Брат Яргирови, разбира се, някоя песен от новия диск,
която да направиш в дискотечна ремикс версия. Да направим ремикс. Добре, да. Ето сега хубаво е, че всичко това става в ефир, за да може те, ако обещаят, да няма после връщане назад няма и да не може да се отметне. Мисля, че идеята на Данчо е страхотна. Да, с удоволствие. Нямаме претенции, ти можеш да се избереш, но според мен срещу вятъра е най-подходящ, защото да. Тя стана изключително популярна. Така е, стана популярна. И актуален хит. Да, и в вида, в който е, тя е чудесна за радио и за такива корпоративни партията, семейни тържества. Може би ако направим ремикс, вече ще влезе тотално и в тези клубовете нощните, където се пуска по-електронна музика, да, повече. Да. Така че, Данчо, благодаря ти за идеята. Относно две думи, действай. Благодаря, благодаря. Окей. Okay. Слутките са много. Слутките са много, обаче... Да. Любимата случка на Светослав е батенце на Виви Дек. Да, да. Аз, между другото, последните дни постоянно си я повтарям. Да. Тази случка. Какво ми влезе в главата, не знам. Но, да, Данчо, разкажи ти, ако искаш. Да я чуем. Накратко. Вие сте дремали отзад в Жигулата и аз влизам в центъра на Варна. И не виждам, минавам покрай една милиционерска кола, която е спряла и аз леко, може би аз съм задремал и леко така ги закачам с моята жигула. И какви сте вие, бе? Кой сте? Ами аз съм Данчо Георгиев, Тълбицата, отзад са брати Аргирови, бе. Какви ти ни удари, бе? Да. И аз вече в изтъпление, чуда се какво да кажа, и към батенце, не ви видех. Добра история тази. Минахме една от 15-20 истории, има специалните истории. Да. Има и по-пикантни, по-любопитни, но... Не са за ефир, Данчо. Не са за ефир. Ще си ги прочитат. Зрителите ще си ги прочитат в книгата. А и нека да има нещо, което да... Да има дразнител, който да накара хората да си купат книгата. Да, разбира се. А на вас ви предстои пътуване в Лондон. Хайде да го издадем. Защото ти каза, слагаме край на поредицата телевизионни интервюта, но сега пък въобще тази кампания около диска и книгата ще се увенчава с един хубав концерт за българите в Лондон. Можеш ли да кажеш няколко думи? Предварителна информация. Предварителна, разбира се, след това ще я отразим, съвсем, когато всичко да, се случи. Да, съвсем още не е 100% потвърдено, но от днеска вече върви реклама в БГ Радио Англия. Оказва се, че има такова радио. Радио Близнак на нашето БГ Радио. Да. Нямат нищо общо, но... Нямат нищо общо, но така, да, по име са взели идеята. Наш приятел, който беше на промоцията на новия диск на дует Мания, да. Където и брат Ергирови се изявиха, много хареса цялото шоу и той там отговаря за... Аз от мероприятията в някои градове на българите, които живеят в Великобритания. В Великобритания, и, да. И така ни покани между 17 и 20 март за няколко участия. Повече подробности така няма да разкривам, но едното ще бъде в Нощен клуб, само за българи в Лондон, и другите ще бъдат в Саутхемптън. Еха, страхотно. Да. Аз пожелавам успех, след това ще намерим начин да информираме зрителите как е минало и нашите сънародници в Великобритания пък как са реагирали. Предполагам, че ще бъде много мило. Срещата с тях ще бъде мила. Добре, много ти благодаря за това, че се включи и толкова много неща ни каза за краткото време, което те включихме на телефона. Следващия път се надявам, като се събереме в този състав, да можеш и ти тук да присъстваш при нас и да пием по глътка вино, докато си говорим. С удоволствие. Много благодаря. И приятна вечер. Ние продължаваме тук разговора, така че книгата и диска ще ги разнищим напълно, да знаеш. Okay, хубава вечер. Благодаря за включването. Продължавам да ви гледам. Успех. Благодаря. Благодаря. Няма да се излагаме. Ще се държим до края на ниво. Да. Искам да кажа, че Данчо Георгиев е наш много добър приятел. Пътуваме от много години. И когато аз се върнах и започнахме пак концертна дейност, той каза: батенце, нашето палаво шоу
Защо не го подновим? Старата песен на нов глас. Стара, ма тя като е била добра песента, ще се запее отново. Така, абе, че... пак ви купони стават. Супер е. Еми, страхотно е това. Много е хубаво. Аз много се радвам, така, като слушам такива неща. Силна комбинация сме тримата. Да. Силна комбинация. Той създава изключително настроение преди нас и след това за нас е много лесно да продължим. Хората вече са предразположени, на дансинга са. И така е по-лесно. И така е по-лесно, разбира се. Добре, ние на практика постоянно скачаме от епоха в епоха. Нали? Да. Преди 89-та година, сега. Хубаво е, че тогава вие правите една страхотна кариера, сега сте се завърнали, всички много се радват. Но аз друго се сетих да ви питам, защото аз наистина не знам всичко как се е случило по това време. Сега има музикални компании, те издават дисковете, някои се грижат и за менеджмента, ако не, има си такива менеджерски компании. Тогава как ставаше? Човек по какъв начин въобще успява да запише в единственото студио? След това как започват концертните участия? Кой се грижеше за тези неща при социализма, така наречения? Ами тогава имаше така наречените помощник режисьори. Ние имахме щастието да работим с Кирил Иванов, който беше най-известният тон режисьор тогава в радиото. Да. Всички групи и изпълнители искаха да записват с него. И всъщност тогава в София имаше две студия. Тоест, да, аз казах едно, Балкан Тони, имайки предвид, но то в радиото. Балкан Тони и в радиото. А и в телевизията му мисля, че имаше едно. Да, имаше по-късно Валю Ветов направи в телевизията също, но когато ние всъщност започнахме да работим, имаше две студия. Балкан Тон беше организацията, която всъщност издаваше плочите. Аз изпомням, че ние сме ходили на договаряния. Първата ни плоча излезна в рекорден тираж. Никой не беше издавал плоча в такъв тираж до тогава. И когато един изпълнител беше много популярен, веднага получаваше покана да издаде и дългосвиреща плоча. Тогава беше специфично. Не беше като сега. Имаше определен кръг известни композитори, които задължително влизаха в плочите, в албумите на отделните изпълнители. Искам да кажа, че ние най-добре сме работили с Стефан Димитров и Найден Андреев, които са написали най-хубавите ни песни, може би. Имахме невероятното удоволствие и късмет да работим с прочути тогава текстописци и поети, като Михаил Белчев, Александър Петров, Петър Анастасов, Найден Вълчев, Георги Борисов, Мириана Башева, работили сме и с Мария Ганева, Морис Оладжем, Атанас Косев, Александър Йосифов. Все известни имена. Ето, затова резултатите са такива. Общо взето работих, но най-вече имахме и собствени композиции, които включвахме в нашите албуми. Да, единия е пианист, а другия виолончелист, доколкото точно разбрах. Точно. Аз понеже сега ще имам изпит по лъкови струнни инструменти. Така ли, къде? И трябва и за виолончелото да разкажа. Еми да те изпитвам тогава. Не, по-скоро подскажете. Какво можеш да ми кажеш за виолончелото? Нещо интересно. Виолончелото, как беше, мадрецът на оркестъра. Така било и другото, което искам да кажа за виолончелото, е, че тембъра на виолончелото е най-близък до тембъра на човешкия глас. От струнните инструменти. И това ще го запомня. Може така, би ще ми свърши работа. Ето една предпоставка да изкажа. Кажи го, това и си го взел изпита. Добре, ще го запомня. Така най-лесно помня. В разговор ми се отдава най-добре да запомням нещата. Да си поговорим, макар че сигурно има и записани истории, за Соня Васи, за Роси Кирилова, за тези ваши колаборации, както е модерно да се казва. Какво искаш сега да кажеш? Чисти, има ли съвместни участия? Докато с Роси Кирилова, той хито е голям, тя си пее и така нататък, но Соня Васи май още не пееше тогава. Сега, Роси Кирилова е голям наш приятел, прекрасна певица, прекрасен човек. С нея сме имали общи песни,
Много сме щастливи от това, че сме пели заедно. Тези песни станаха огромни хитове. И ако ни гледа, искам да я поздравя. Много се разбираме, много лесно се работи с нея. Работим и до ден днешен. Ходим заедно по концерти. Така че отношенията... Избрах нарочно вас, пееме. Среща след години. Среща след години, така че... С Богом клас. Точно така. Отношенията ни винаги са били приятелски с нея. Сега, Соня Васи е друга приказка. Тя беше огромна наша почитателка и просто дойде вкъщи с два куфара и каза, че искала да живее с нас и да бъде с нас. И ние погледнахме така, одобрихме, защото нямаше начин да не одобрим. Тя беше много красива. И е още много красива. И е много красива. Насякъде, където се яви, на Мис България, на конкурси за красота, печелише първо място. Но искам да кажа, че ние с нея си останахме много добри приятели. Поддържаме си връзка. Тя живее в Лос-Анджелес, в Щатите. Говорим си от време на време, споделяме съдбите си. Тя остана един истински наш приятел. Тя се развива в друга посока, т.е. в музиката им предвид имаше рок група. Имаше рок група. Naked се казваше. Да. Искам да кажа, че тя имаше някои сериозни постижения. Примерно първата българка в Playboy. Това не е толкова лесно. Така, аз вкъщи имам интервю с Лари Кинг. Аз не знам друг българин да е имал интервю с Лари Кинг по CNN. Може и да има, аз лично не знам. Това според мен също е голямо постижение. Така че тя си има и своите достоинства, и своите успехи. Но най-голямото е постижение на Соня, нейната външност, как изглежда. Така че и до ден днешен изглежда доста добре. Добре, дали просто хората там в Щатите има начин, голяма част от тях, които имат, разбира се, и до някъде финансова възможност да се поддържат, или тя самата просто е някаква такава явно тя, ген? Явно, ген. Да, явно и отношението и към себе си е много важно и тя изглежда страхотно и до сега. Сигурно има и някакъв ген в това, което за да изглежда по този начин. Освен това, тя беше и атлетка. Спортното училище завърши във Варна. Не го завърши до някъде. Да, 800 метра на тази дистанция бягаше, така че това също е спомогнало да поддържа една фигура. Вероятно поддържа по някакъв начин фигурата си и до днес. Така, защото тренира да, при всички положения. Разбирам. Добре, значи аз много неща исках да си говорим за този период 80-те години, само че то няма да ни стигне времето, ако започнем да влизаме в подробности, пък и зрителите могат да прочитат много от нещата в книгата. След това вие заминавате извън България и после една песен има, която тук съм си ги извадил и някак си ги дела на стари и нови, съвсем без да искам да кажа междинна, нищо. Междинна. Има една междинна готе, която някак си се появява. Да. След кратко прекъсване за България имам предвид, после пак изчезвате за малко и пак се връщате вече трайно. Какво стана тогава? Как се роди тази песен? Ами, там и малко визията ви е по-различна от всичко останало. Тогава брат ми точно се беше върнал от Италия. Той живя 4 или 5 години? 5 години. 5 години в Италия. Свързахме се с Васко Новаков. И той беше направил студио. В него работеше един много добър, известен музикант и наш голям приятел, Магата. С който и до ден днешен продължаваме да работим. Да работим, да. Той записва всичките ни песни, смесва ги, анежименти някой прави на някой от тях. И решихме да опитаме да направим една песен. И то пък взе, че пак стана. А с Георги Минчев как се разбрахте? Това е интересното, че да. Ами, в смисъл, вие с него също ли сте приятели? С Жоро Минчев сме пътували също с... Когато пътувахме из Данчо, някой път и Жоро Минчев идваше, особено на абитуренски балове. Познавахме се много добре с Жоро и решихме той да напише текста. Искам да кажа, че не е лесно, след като в продължение на някъде 6-7 години ние бяхме се откъснали от шоу-бизнеса, след моето връщане от Италия,
да направиш нова песен и тя беше много успешна тогава. Да. Тя беше един от най-големите хитове на 90-те години. Напълно съм съгласен. Насякъде я въртяха. Според мен голямо значение имаше аранжимента на Мага, който той направи, особено клубния вариант. Тя беше много различна от всичко, което се предлагаше тогава. И беше... имаше една телевизионна класация тогава по националната телевизия. 6 или 7 месеца беше на първо място. Така че това го отчитаме като доста положителна страница в нашата кариера, след прекъсването, което направихме, връщайки се отново да имаме толкова успешна песен. Така, и след това вече този най-новия период, нашето си време, където сте не по-малко популярни, да не кажа, че просто всичко като че ли се повтаря, повтаря и хората много ви обичат и участията ви са хем много, хем са страшно топло сте приети. Ами да, защото ето пак сега тази песен Срещу вятъра, тя е изключително популярна и писах музиката. Аранжимента е на Краси Гилмезов. Клипа, който много ни харесва, е на Васко Стефанов. Всички тези хора, които изредих, са наши приятели. И както казва Светослав много често, когато нещо се прави от приятели, то винаги е успешно. А ако е на една песен и е писано да бъде, да стане популярна, много пъти ние сме разчитали на песни и сме мислили, че станат много популярни, а те всъщност не стават. Обратно, песни, които не сме разчитали. Не сме очаквали, да. Че ще бъдат толкова популярни, каквато е песента с дует Мания, например, Подарък. Подарък, да. Не очакахме да стане толкова популярна. Да, защото тя е балада, баладите трудно се налагат, да. Особено в България. Е, да, на хората много е харесва. Да се въртат, защото са по-особена, да. Форма, но ето, че с нея се получи, да. И всъщност и с дует Мания, и с Тони Димитрова, и двете песни станаха много сполучливи. Така е, факт. Аз искам да спомена още една песен, защото на мен лично такава музика ми харесва. Това е новия вариант на песента До вчера, който ние направихме с прекрасния джаз пианист Живко Петров и невероятния тромпетист Росен Захариев, Роко. Аз мисля, че лично на мене най-много ми харесва тази от новите ни песни. Такава стилистика. Да, ето така, там могат да видят Мага хората в клипа. Да, точно така. Защото той смеси песента, мастерира я. И Мария Илиева. И Мария Лива, наша голяма приятелка също. И много красива жена. Тя всъщност беше момичето от съседния клас. Момичето на нашите мечти. Да. Така че не трябва да се подценява и До вчера. Мен лично много ми хареса как стана новия вариант. А с Сашко Кадиев песента. Това пък от къде и как тази идея. Вира Светлевов, всъщност продуцент и идеята да направим песен с Сашо Кадиев беше на продуцента Игор Марковски. Тя е част от проекта на Игор Марковски, Пеещи артисти. Благодарим на Игор, че ни включи в този проект. Сашо е един веселяк. Оказва се, че не само е талантлив водещ, ами много музикален. Мисля, че изпя перфектно своята част от песента. Много добре си прекарахме с него по време на записа. Така че ето още една песен, която стана. Той Сашо в началото се притесняваше. Казваше, аз не съм пял, дали ще стане. Дойде вкъщи и ние почваме да си говорим за песните. Той каза, виж какво, много съм гладен. Имате ли нещо за ядене? И жена ми веднага му направи хубави сандвичи с норвежки сандвичи. Да, с сьомга, пушена сьомга норвежка. Сашко хапна и като пропя това момче. Отвори му се един глас. Не можем да го спрем. И стана много добре и тази песен. Също стана много добре. Аранжиментът е на Акага. Да. Много добър аранжимент. Така че новата продукция, мисля, че добре тръгнаха неща. Еми, за ние трябва да кажем две думи, за да не стане така, че пренебрегваме. Ние трябва да кажем, да. Тя е колаборация с едно младо и много талантливо момче, музикант, композитор, битбоксер, Искрата, с който също станахме приятели. Той всъщност написа музиката на Ние сладко си живеем. Митко Кирилезов и аз написахме текста и се обединихме под един общ псевдоним
Спиро Ипсен. Това беше идея на, на Митко Кирелезов. Той има много тънко чувство за хумор. Имаше, Бог да го прости. Бог да го прости. И всъщност той викаме, да, да изберем някое такова дървено балканско име и да сложим до него, например, вика Ипсен, този прочут, световно известен норвежки драматург. И сложихме Спиро Ипсен, защото на много места ни питаха, бе, кой е то Спиро Ипсен? Всъщност това е идеята. Мюзикалто, така ли е въведена песен? Така е въведена. А ние им казваме, това е един поет. И така. Да. Весело може, трябва да е. Общо взето сладко си живеем с балканска душа. Да... Както се пее в песента. Диска го показахме вече, пак го показваме, защото обещахме да кажем няколко думи за издателя, за Румен Бончев. Той на мен ми е приятел, водил съм тяхно предаване на времето в Радио 99 на Рива Саунд. С него от кога се познавате? Как избрахте издателя? Как се случиха нещата? Ами Румен Бончев е един човек, който заслужава да бъде похвален, защото той протяга ръка на изключително много български изпълнители и издава тяхни дискове. Нещо, което в последно време така е рядкост. Той е един меценат, бих казал, който продължава да вярва в българската музика и адмирации за този човек. Всъщност, човекът, който ни свърза с Румен Бончев, беше отново Йордан Георгиев. Те са близки приятели. Данчо, благодарим ти и за това. Много лесно се работи с Румен, много така, бързо. Много добър човек. Много добър човек. Много интелигентен и с професионалист. Богата музикална култура. Да. Много богата музикална култура. И пак ще повторя, той протяга ръка на много български изпълнители, което му прави чест. В тези трудни години издава дискове с българска музика. Така е. То времето ни неусетно изтече, но не мога да не ви попитам в този вечен спор в България, защо ли го водим и кога ли ще има край. Малко или много е българската музика по радиостанциите според вас. Така като пътувате и си пускате различни радиостанции, горе-долу как ви се струва? И въобще по медиите, защото те и телевизиите понякога пускат музикални предавания. Сега дали има достатъчно българска музика или може и още? Не искам да си помислите, че сме от тези, които казват, че трябва да има само българска музика. Ние сме много такива хора, нормални хора. Демократични. Демократични, да. Смятаме, че трябва да се пуска това, което се иска от публиката. Но в същото време смятаме, че трябва да се налага един вкус на публиката. Да. Освен това, е много добре младите да слушат песни на български език. Така е. Защото по този начин те усъвършенстват и своя език. Поне. Ако не могат да научат в училище, да го научат в училище. Добре, поне чрез музиката да обогатят своите знания по български език. Затова смятаме, че аз смятам лично, че някои от радията. Има редия, които много пускат. БГ радио, националното радио пускат много българска музика. БГ радио изцяло българска музика. Прави им чест. И успява. И прави много добре на пазара. Така, че и много хора слушат БГ радио точно заради това, защото пуска българска музика. Смятаме, че някои от другите радия са малко длъжници на, в това отношение. Разбира се, абсолютно не искаме да се бъркаме в тяхната програма. Но смятаме, че може да се засили българската музика, за да могат българите да слушат песни на собствения си език. Така е, навсякъде по света. Това ще ли ви питам, защото имате впечатление и от чужбина. Ами в Норвегия, аз когато, 97-ма година, когато отидох, там също се пускаше много музика на английски. Последните години, последните 10 години, които бях в Норвегия, забелязах, че все повече и повече се пуска норвежка музика. Дано в България да стане така. Може би това ще бъде и тенденция и в България, защото все пак... По естествен начин ще се случи. Да, по естествен начин няма да стане с забрани и както едно време и беше. И с проценти. И с проценти, и с такива работи. Може би самите редактори в останалите радиостанции, изключвам БГ Радио и Националното радио, сами ще почувстват потребността да пускат повече песни на български език. И дано, да си го пожелаем. Много ви благодаря, че отделихте време. Пожелавам ви успех.
във всичко, което предстои от тук нататък. Ще направим и ремикс на песента, okay. Както вече говорихме, на Данчо също този благодарим. Този диск е подарък за теб. О, много ви благодаря. Ще си избереш коя, значи, на коя песен да направиш. На спокойствие всичко да изслушам. Да. Благодаря ви много. Ами до нови срещи и наистина успех във всичко. Страхотни сте, продължавайте в същия дух. Благодарим. Благодарим за поканата. Море, беше ми приятно, страхотно беше. На всички зрители приятна вечер и до следващото предаване. След пет. Топлинка през зимата.